Да. Ома гъй, хора, извинете, ма без да исках, кляках твърде много пъти. Аз съм Пухи. Тут кога чакам да го заснема. Ма ще изрежа няколко кадри, защото без да исках се изгледах от Майнкрафта. Една секунда. Една секунда. Айде да играем на Survival Games. Чакай. Или на Бол, каквото и Бол. А тук има ли, как го виж? Креатив, аз ще играя на креатив. Окей. Чакай малко. Мога да как беше? Мога да те адна, искаш ли? Не. А ето къде се скача сега? В фонтана ли? Не знам. Човек, аз няма да играя, бе. На това... Да, хора, отново съм тук и отново съм Доги. Туркиш. И ми ще играем малко малко креатив. Така, беше Да. пак ще кажа... Играм малко креатив и ще поиграм малко Ченчирън. И ти. Къде си? Аз съм на креатив. Ала, човек, къде да отида да се намеря това? Не знам, ела. Аз съм на креатив. И аз ще напиша Home. Здрасти. Не, ела. Къде е? Ела, бе. Къде бе? И тук зад китайската порта. Ари. Аз тук виждам някакво водно, тук жълто, зелено, червено, Чакай. бяло, майка. Бяло като щях да кажа нещо, ама не искам. Къде се? Така команда. Не знам, аз съм тук китайското. Ама къде може да строим всъщност? Аз пък откъде да знам. Мисля да си разбере. Аз ще си избера и той. Чакай, ще влия хелпа. Ама... Бил... Имам право да използвам такова. Ари, бе! Хелп. То няма хелп, бе. Да, човек. Гад е тъпото. Аз стивам на Бол. Аз стивам на хуп. Ари, ай чентирам. Не, бе, аре Бол. Аз ще Тревата. просто- Оле, той много готино е Бол. Къде бол? Аз на Бол отиди. Къде бол? Бол е тревичката. Това тревичка. Да, бол. Оле, аз забравих да се взема неща. Той ли бе? Аз забравих да се взема неща. Аз съм готов, аз съм с неща. Ела да те пръсна. Ох, аз забравих да се взема Да, неща. хора, ако виждате хелте и там не им таговете, че ги виждам, това е просто си думам. Защото макив. Разенгам! Да ти... Стигна тара, стигна. Ей. О, съм Пухи! Ей, какво ме биш тук, бе? Ще умра. Така че се пада. Ей! Как? На тебе. Ей, сега. Ох, майка, пръсна ме. От. Хора, тук нещо ми се бъгна. Ще чакате една секунда. Да. Така, слизаш ли, бе? Не бе, чакай. Ти от ли сега да сляза? Ей, сега се връщам, хора. И така, хора, къде бе? Абе, човек, слизай. Чакай, да си взема малко меч. Аз къде съм та копнал? Извинете, че спрях, просто искам да кажа нещо. На някого. Розингъм! Къде си? Арч мъчка ли тук? Ей, стига бе! Оле, са напълни сърчице!
Омага! Але как можеш да ме убиеш? Сега ще ти пръсна сливата. Ти няма знаеш къде съм. Беше дойде, ще те изчакаля. Виждам. Как се кача на той дърво, бе? Оу! Омага! Прави сърце си! Не, на едно си. Задолу се би като жена. Аз ли се долу се би като жена, бе? Ей сега. 40 арени има на Skywars. Ей сега. Омага е на колко сърцата ни казвам съм. На 4,5. Откъде разбра, Имам такъв мод да ти виждам хилата. На 30. Аре слез долу и се би като жена, бе. Ей сега. Ой, ти сега ще дойде ли някога? Как щях да та копна? Ох, как щях да та копна в гръб. Как ми се объгна. Шесто сърце. На едно сърце останах. Ох, аз отивам на Хуба. След това на... Айде играем на Шелп. Не, на Шелп, който е. Спелф. Не, аре на Тинтиран. Ма аз вече съм на Спелфа. В хора не знам какво ми става, просто ми се бъгва тук всичко. Интересно, как се вижда тук, че има стрела в ръката ми, пак тук не се вижда. Нали? Много бъгава игра. Ето, пак се бъгна, не знам какво става. Окей, ела на там, дето съм аз. Къде съм аз, опа? Аз джъмпнах някъде. Ела на килима. Аз съм на пейнтбола. На TNT Run си. Не на... Айде на TNT Run всъщност. Ма аз съм на шелф. Какво има там? Не знам, сега ще видим. Тука. Аре, аз съм шеф едно. Оле, тук трябва да го правим колкото можем повече сняг. Който се напълни инвентара, първи печели. Тетеле. What? Какво? Разбрах го, трябва да се копваме и да паднеш. Трябва да се копваме, ела пак. И да ни паднеш, ще ли бе? Трябва да се копваме един в друг. Ела на едно. Оле, аз отидох на 3. Излез. Или са копни. Айде по-бързо. Не мога, човек, искаме още поне един. Копни смисъл копни го. Не мога. Напиши спаун. Напиши хуб. Написах го вече поне 3 пъти. Хора, сега се връщам. Здравейте, хора, само да знаете. Изгледах, бях от сървъра, защото пак нещо ми стана. Нали? Избери арена. Сега играем на TNT Run. О, само да го знаете, първоначалния скин ще разревете от смях. Къде си? Коя? Арена 2. Аз съм там. Айде, почвам след 10 секунди. Всъщност аз отивам по краищата да тичам. Да. Значи след 2, 1, старт. Че ма изменти мазно нещастно нещо. Как те изменти? Да, човек, аз тръгнах за тебе и паднах до катъче. Той аз скоро ще падна, аз не знам, защото не мога да тичам, бъквам се. Аз тичам по земя, бе. Айде, падай, бе. Няма ми отнемеш свободата, ей. Ще умра. Оде, почти си паднал. Не! Защо умрях? Аз се самоубих. Аз победих. Да. Къде отиде пак ли? Ари бе. Искаш да пием? Почваме!